Fortnite е една от най-популярните игри някога. Тя се нарежда около на трето място в света по популярност. В днешното видео ще ви разкажа за топ 10 факти за една от най-популярните игри някога, а именно Fortnite. Ами сега, приятно гледане! На вашите екрани виждате първата победа, записана някога в историята на Fortnite. Този видеоклип е публикуван на 14 септември 2017 година. И както се вижда, двама души играят и сега ви пускам няколко кадри да изгледате. Epic Games създават Battle Royale само за 2 месеца и той става най-играният режим в Fortnite. Най-гледаният лайв евент в Fortnite беше концертът на Травис Скот. Гледаха го над цели 27 милиона души в играта. Ако не сте го гледали, представете си само цяла армия от играчи танцува заедно в небето, докато Травис Скот ги разкарва из космоса. Беше не просто концерт според мен, беше направо лудо преживяване. Поради пристрастяването на децата към играта и притеснение на родители, Fortnite беше временно забранена в някои училища и държави като Ирак и части от Индия. Fortnite вече може да се играе без да се инсталира. Сега можеш да играеш Fortnite директно от браузъра, чрез облачни платформи като Xbox Cloud Gaming, без нужда от мощен компютър или конзола. Както всички знаем, Fortnite има свой вътрешен език. Имам на предвид, че използваме термини, които само Fortnite играчите знаят. Например, използваме думите cracked, one tap, he's whited, sweat, примерно, че е добър и така нататък. Epic съди Apple през 2020 година, защото Fortnite беше махната от App Store. Целият конфликт стана толкова голям, че хората го нарекоха App Store войната. Fortnite е първата игра, в която Ариана Гранде пее на еднорог в космоса. Това е изречение, което никой не е очаквал, ама е напълно реално. В началните сезони на играта, като например Chapter 1 сезон 1, имаше Friendly Fire. Това означава, че можеш да стреляш с отборника ти и буквално да му взимаш кръв. И беше доста тролевско, има много мимове с такива неща и Epic бързо се заеха да го премахнат. И последния факт е, че ако се абонират за канала ми, ще имате най-много аура в целия свят. Така че абонирайте се, да не изпускате някой от моите видеа. Айди, абонирайте се, моля!